рано сутрин. Вече 7:15. Това ми грява слънцето. И ние сме готови да закусваме и да потегнем в посока хижа Левски и оттам до хижа Хубавец. Готови сме да тръгваме. Имаме около 8-9 часа преход днес отново през резерват Джендема. Вече е късно, може би няма да срещнем Дирик Козино. Тук има и мечки, и вълци, общо взето биоразнообразието е голямо. Първата цел ни е хижа Васил Левски на около 5 часа от тук, където ще обядваме и после продължаваме надолу за Хубавец. Най-накрая тръгнахме след едно дълго мутаене, но явно всички се отпуснаха на тази хубава хижа. Ще вървим по топлото. Половин един час повече. Най-кой е най-какъв проблем. Ще наваксаме все по-равното тук на подсичането. Минаваме точно покрай водопада, но няма да се качваме нагоре, защото ни чака друг път. Начетам тук в тази пътека се отива. Най-високия водопад на Балканска полуостров, който се захранва от прясната сняг, през която минахме вчера. Това е така. Черешката на торта тук за Джендема. Заобиколим крайските скали. Оставаме хижата зад нас и продължаваме нашата разходка в резерват Джендема. Сега ще минем през Баш Мандра, като лучката и там на хижа Левски. Ето през този хубав район тук. Ето това са високопланински коне. Значи срещаме и на такива места, където не може предположи човек. Тървана от пътека, тук над нас, където го отказахме вчера. Доста е стръмничко. Резерват Джендема е един от най-големите, северния Джендем. На второ място по площ в България. Пък тук в Централен Балкан се намира най-голямото находище, защитено на бук в Европа. Много хубав парк е това. Тук е и най-красивата част на Стара планина. Преходите са дълги, защото планината е много обширна. Не се лъжа, беше 80 км. Дълъг националния парк Централен Балкан и на ширина до 10. Ето и една сърничка пред нас. Скача. Виждате ли сърната? Дива коза е също, да не е сърна. Сега видях рогата. Издава някакви звуци. За дивите кози са били около 50 броя преди създаването на парк Централен Балкан, но сега вече са над 200. Има значение, когато ние хората ги опазваме и ги пазим. Ето. Как кача надолу. Видяхме една дива коза и вече денят ни оправя. Значи все още има диви животни в планината. Не сме ги видили всички. Подминаваме вече раят. От малко няма и да ги виждаме. Защото това било трябва да прехвърлим. И отиваме в друга зона вече.
друг дял на планината. После ще имаме и доста хубави гори за пускане. Общо взето днес от 1500 метра близо, 1480, трябва да скачим до 1850 и да слезем пак на около 1200 и 1300 метра. Ще бъде един живописен преход. Много чай има по пътя. След тук попаднахме на едно находище на Риган, който на тази надморска височина и на този въздух би трябвало да е чудесен. Жълтите перион е пълно около нас. Мащерка, бял равнец. Ето какво ни се открива тук, на тази хубава панорамна площадка. Чува се реката отдолу. Тук трябва да е река Тунджа това. От тук се чува реката и се вижда колко много вода има. Много красиво място. Ние сега ще слезем така надолу и после постепенно ще качим и дори ще минем покрай нея. Това е джендема в цялата му красота. Точно срещу мен има един водопад, много хубав. Най-вероятно не го чуваме, заради такъв шум от 1 км. Скалите над нас. Цяло много хубав преход ни се получи. Много различни гледки видяхме. Ето е един импровизиран извор с чешма и хубаво сенчето място. Просто много красив маршрут. Откъдето и да минем, само да въртаме покрай едно било и вече се открива друг приток. А мащабите са просто умопомрачителни. Почваме и качването. Трябва да излезем ето там отгоре. Това било на баш мандрата. И от местността пътувачката. Защото ние не се отклоняваме, продължаваме направо. Към хижа Василевски. Имаме малко дървесен участък тук на сянка. Направихме кратка почивка. След малко ще пресечем бяла река, която е точно пред нас. Малко по-отгоре има един малък водопад. Там че не знам дали ще се види от пътеката. Най-вероятно не. Още един приток на Тунджа. Вижда се и тук едно малко скокче.
Ето тук се вижда по-нагоре другия водопад на Бялата река. А ние след малко ще напуснем и този участък. Много е красиво. Поне на живо. Плавно изкачване, докато прехвърлим ето това било пред мене. И после почваме да подсичаме и да слизаме леко към хижа Василевски. Ето това е резерват Джендем. Ние вървиме пред него в момента. Един джендем, който всъщност е рай за дивите животни. Няколко нови красиви пада се получава тук по реката, а горе има един водопад, който е умалено копие на райското пръскало. Сигурно над 20 метра пада водата и връх Ботев се вижда от тук, поне кулата му. Невероятни са мащабите в Стара поена, просто една огромна поена, направо да я наричат Балкана. Останахме малко да се полюбуваме тук на тази гледка. Малко ще преминем от другата страна, така че да снимам тук горе-долу за последно. Ще се вижда и малко по-отгор, но не и цялата долина. Така и високополинските овце пред нас. Направо се нарича Баш Мандра. Място. Крави, коне, овце, има от всичко. Това са останки от някогашната мандра. И тук нагоре, по тази пътека се стига също за връх Ботев, като се минава през заслона, който ето там за тези скали, заслон Ботев, и се качва по западния склон. Пред мене има една овца с едно малко агънце, което се оказа, че се роди от нощи. Това черничкото. Едва ходи миличкото. Гладно е. Не се е залепило за майка му, не се отдера. Качваме се от Баш Мандрата, посока Петолъчката, откъдето вече ще подсичаме, ще влизаме в гори и въобще ще бъде един малко по-различен преход.
но сега изкарахме изцяло по високото било. Изкачихме се вече и сега продължаваме по билото. Гледаме още малко джендема, значи. И връх Ботев. И ето там отпред е пътувачката. Потичащата пътека. Просто пространствата са невероятни тук. Ето едни много подозрително гледащи ни крави. Малко след кравите се вижда пред нас сметовка пътувачката, откъдето се разделят пътеки за много места, като една от тях е нашата. Всъщност ние си продължаваме направо, а надолу се отделя пътека за хижа Равнет и нагоре пак може да се стигне до Ботев. Предстои ни едно плавно изкачване до пътувачката. Много са дълбоки урвите. Няма как да се мине направо, едно потичане пада. И пък затова сменяваме гледките. Една гледаш от едната страна, друг път от другата. И е много интересно. Ето, това е пътувачката за Звон Ботев, час 45. Но там нагоре до върха, той се вижда. Нататък е хижа Рай. А това е нашата първа цел днес, хижа Васил Левски, която е на час 15 от тук. Ние ще направим една почивка по някакъв пътя, сега ще ни дойде час и половина. И ето го хижа Рай, 3 часа. Летния маршрут. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.